Когато тя си отиде, е мистериозен и напрегнат скандинавски трилър, който разкрива сложните истории на три жени, замесени в мрака на тайните на модната индустрия. Каква е цената на красотата, властта и успеха? Това ще ни покажат историите на Анастасия, Лив и Селма. Анастасия преживява трансформация от провинциално момиче до мега успешен модел, но съдбата й се оказва по-сложна, отколкото е предполагала след срещата й с загадъчен благородник. Лив и синът ти се оказват в капана на заплетени тайни, които идват от миналото на Лив и нейните лъжи. Селма пък от своя страна, като разследва журналист, разкрива тъмните страни на модната индустрия, които определено не са предназначени за публичност. Заплетени истории, изпълнени с тайнствени моменти и интриги, които разкриват далеч повече от това, което се вижда на повърхността, ще открием в книгата на Алекс Дал, когато тя си отиде.